Я пак да видим лъжите в новините. Засегнат абсолютно всички работещи. Ще плащаме повече за фонд пенсия. Вноската се вдига с 2%. Общо. В момента пенсионната вноска е 19,8%. Като я увеличат с 2%, тя ще стане 21,8%, което значи, че увеличават с 10% сумата, която ще ви взимат всеки месец. Но те казват увеличение с 2%. Ето ви сметка, ако заплатата ви е 1500 лева. Както виждате, реално увеличават парите, които ви взимат с 10%, но навсякъде в новините ви обясняват, че увеличават само 2%. Честито! Ние вече сме истински европейци. Това е еврозоната. Това е еврото. Много данъци, малко пари, които ви оставят накрая. И ако ти си патриотичен българин и искаш да направиш нещо, за да спреш ограбването на парите на валутния борд и загробването на българите с това евро, влез в профила ми, виж първите 3 видеа, сподели ги и направи това, което съветвам там.